Винаги съм се възхищавал на хората, които някакси, без да вредят на другите, успяват да открият вратичка в правилата и да се възползват. Днес искам да ви запозная с точно такива тарикати, както им казваме на български, и съм сигурен, че ще се удивите на гения им. Аз съм Слави, а вие се пригответе за 11 човека, които са победили системата по гениален начин. Ако случайно сте нови за канала, добре дошли! Може да се абонирате напълно безплатно и да чукнете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Ardez, както винаги, може да откриете тук и ето тук. А ако случайно ви чете нещо мистериозно и доста интригуващо, може да погледнете някои от книгите ми за България, света, Вселената или най-новата с 50 невероятни загадки. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Днес ви питам, колко от вас са преписвали в училище без да ги хванат? Я дайте един бърз коментар. Първа класа. Един китайски тарикат си купил билет за първа класа за полета между Пекин и Шанхай, но не с умисъла да лети. Всеки ден той отивал до летището 2 часа преди полета си, влизал в VIP лаунча уж да изчака, до който достъп естествено имат само тези с билет за първа класа, хапвал мощно, пивал на корем, до пръсване. След това отивал до офиса на East China Airlines и разсрочвал билета си за утре или пък за когато му е кеф. При това напълно безплатно според условията. Сещате се, той се връщал до летището само когато му се хапвало нещо вкусно и най-вече безплатно гурме и така цели 300 пъти преди авиокомпанията да го хване. Най-смешното е, скъпи приятели, че те му анулирали билета, но по правилата трябвало да му възстановят пълната сума за него. Така този тарикат през цялата година си похапвал вкусна храна, напълно безплатно, и изчисленията посочили, че ако трябвало да я плати, би му струвало $15 000. Твърде гей за работа. През последните няколко десетилетия настроенията спрямо хомосексуалните хора в европейските държави постоянно се променя. Например, през 60-те и 70-те години в Швеция да бъдеш гей се считало за ментална болест и, както се сещате, доста хитри тарикати решили да се възползват от това. Те се обаждали на работодателите си и буквално им казвали, че днес са просто прекалено гей, за да работят. Тъй като законът казвал, че да си гей е болест, шефовете не могли да направят нищо. Някои тарикати дори подавали молби за парична държавна помощ с причина, че са геи. Когато тази практика станала толкова масова, че започнала да засяга икономиката на държавата, Швеция решила да декласифицира хомосексуалността като болест през 1979. Така вече трябвало да измислят някаква нова причина, за да отсъстват. Гараж. В Западна Европа, пък и в България, да правиш каквито и да е преустройства по фасадата на къщата си, особено ако е в центъра, изисква специално разрешение от сумата институции. Нищо, че си е твоя. Така преди години мъж от Брюксел в Белгия поискал да превърне една от стаите си в гараж за новото си БМВ. От общината му отказали да бутне фасадата си и да я замени с онези грозни гаражни врати и пичът съответно се изнервил. Така открил обаче дупка в закона. Той превърнал въпросната фасада в подвижна врата барабар с прозореца. Да, цялото действие по отварянето и затварянето е много по-сложно, като се има предвид и пейката отпред, но в крайна сметка гаражът е факт и от общината не могат да му кажат нищо. Ето това вече е да си упорити над. Да промениш медицината. През 90-те години мъж на име Дъг Линдзи е прикован на легло от неизвестна болест и никой доктор, че дори и професорите, не могли да му кажат диагноза, камо ли лечение. Дъг обаче не се отказва и през 11-те години, които прекарва легнал на легло, той буквално успява да изчете
цялата медицинска литература, която човечеството е създало. Въпреки че няма такова образование, той се превръща в нещо като експерт. Той моли свой приятел да го закара на една конференция, на която се представя за лекар, за да привлече внимание, посочва потенциалната причина за болестта си и всички присъстващи професори са изумени. Те разглеждат обстойно случая му и заедно с Дъг правят специална операция, след която той се възстановява. Днес той е медицински консултант и изнася лекции на световно известни форуми. Ето на това казвам да победиш системата. Всички срещу домашните. Както знаете, мерките срещу COVID в Китай са доста по-сериозни от тук и техните ученици бяха приковани с онлайн обучение нон-стоп през цялата година. Апликацията, която учителите използваха да дават, проверяват и следят домашните, се нарича DingTalk. Хитрите китайчета се досетили, че ако сринат рейтинга на апа в Play Store, Google може да се наложи да го премахнат и така да се отърват от домашни, докато даскалите не намерят някаква алтернатива. Планът им очудващо проработил и тъй като са много, направо залели DingTalk с по една звезда и автоматичната система ограничила достъпа до него, смятайки апа за мега зле. Това обаче изтраяло само едно денонощие, докато девелоперите разкрили пъкленият им план и Google възстановили апа. Да влезеш в бекстейджа. Сигурен съм, че много от вас биха дали всичко да се запознаят с любимия си изпълнител или пък банда. За да влезеш в бекстейджа на някои изпълнения обаче, се изискват доста връзки. Австралиецът Дейвид Спарго обаче намерил друг чисто гениален начин. В страницата на любимата си група Peking Duck в Уикипедия, той добавил своето име като част от семейството на музикантите. След това отишъл при охраната, показал им статията в онлайн енциклопедията, както и личната си карта, за да сверят имената, и те спокойно го допуснали при любимците му. Когато се запознал с тях, той им признал всичко и как е влязал, а те на своя страна били втрещени от гения му. Дори поснали историята му в Twitter, заедно с известното меме. Така, скъпи приятели, стигнахме до средата на хитрините и ако всичко тук ви е било интересно, дайте по един палец нагоре в подкрепа, пък ако искате може да ми ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира под видеото. Хай сега обаче да продължаваме с още по-големи тарикати. Забрана за мачове. Много често фенове, които прекаляват с любовта си към даден отбор, правят бели, което резултира в забрана за посещение на мачове. Точно това се случило с Ямук Али, който нямал право да гледа любимците си на живо за цяла година. Още на първата среща обаче, Ямук наема кран, или по-скоро вишка, която го вдига над трибуните и си осигурява най-добрата позиция за наблюдение. Разбира се, излязло му малко по-скъпо, отколкото един билет, но все пак гледал любимците си на живо и ги подкрепял от високо. Английските медии отразиха широко отдадеността на този фен и дори забелязаха, че той се е превърнал в тартура на агитката. Я ми кажете долу в коментарите, вие за кой български отбор сте? Да видим. Фалшивият принц. Някога чували ли сте за македонският принц Стефан Сернетич? Не? Ами, не сте, защото такъв не съществува. Сега ще ви запозная с един много интересен измамник, който е успял да заблуди куп институции, че дори и Памела Андерсън. В продължение на години елитът на цяла Европа е бил заблуждаван от този индивид, който постоянно се представял за принц на Черна гора и Македония. Той вечно се бутал по някакви светски събития като официално лице и никой не си направил труда дори да го провери. Този тарикат дори раздавал награди като медали и рицарски звания от страните, които уж представлявал. Така дори Памела Андерсън по документи станал рицар и герой на Черна гора. Хванали го чак когато той наистина изнаглял.
След поредното парти, на което той бил домакин, се опитал да изпрати сметката за плащане на македонското посолство в Италия. Те отговорили, че няма да платят, защото нямали принц. Странно за македонците, защото те обичат всичко да имат, но както и да е. Отговорили, че нямали принц, особено такъв, когато деляли с Черна гора. Интерпол най-накрая се размърдали и го арестували през 2017 в Италия. Песен на измислен език. Всички, предполагам, сте чували италианският певец Адриано Челентано. Не мога да ви пусна негова песен заради авторски права, ама 100% го знаете. През 70-те години до толкова му писнало, че всички италианци се кефят на американската музика, че решил да запише собствено парче на тотално измислен език, звучащ като английски, само и само за да докаже, че на хората изобщо не им пука за текста. Песента съдържа фрази като, и тук цитирам, "Бебе състей", "Пуши хол", "Наш основан", "Холме да сейн" и още куп други измишлетини. Единствено от време на време припява "All right", защото това било най-използваната фраза в американската музика тогава. Неочаквано обаче тази подигравателна песен станала номер 1 в родната му държава, както и във Франция, Германия, Испания и други. Ако желаете да я чуете, просто напишете Челентано в YouTube и ще е една от първите. Дори не знам как се произнася заглавието й, защото и то е измислено. Пръскане срещу пестициди. Пренасяме се в Китай, където фермерите не винаги могат да си позволят скъпи трактори за обработка на земята или пък пръскане на зърнените култури. Пък и както знаем, тежките машини унищожават една немалка част от културите и производството. Вижте гениалното решение на проблема. Големи балони пълни с хелий, дълъг мъркуч и малко налягане. Според статията, на която попаднах, капацитетът на самоделната пръскачка е около 54 декара на час. Като добавим и факта, че нищо не се мачка по пътя, мисля, че решението е доста готино. Да прецакаш музея. През 2021 година музеят Кунстен в Дания кани млад творец да пресъздаде негов арт-проект от преди години. Платното се казвало "Колко струва един датчанин" и буквално били рамкирани банкноти от по 500 евро, равняващи се на годишната минимална работна заплата в Дания. Музеят иска 2 такива платна. Едно за Дания и едно за Австрия, за да може посетителите да направят визуално сравнение между заплатите в двете страни. Сключва договор за 2 арт-проекта и музеят изпраща сумата от 80 000 евро на Йенс Ханинг, за да може да се справи с задачата. Все пак има да лепи доста от тези банкноти. След няколко дни музеят получава 2 празни платна и бележка, че новият арт-проект се казва "Вземи парите и бягай". Така легално Йенс не нарушил договора, защото музея получава проектите, нищо че в тях няма пари. Всъщност историята е доста дълга и може да прочетете още подробности в интернет. Я ми кажете, коя история от днешната класация ви впечатли така най-много? Пък и ако вие имате да разкажете нещо със случаи, в които сте побеждавали системата, пишете ми за тях, ще се радвам да ги прочета. Ако видеото ви е харесало, знаете си. Дайте по един палец нагоре в подкрепа или пък ударете по едно рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде отдолу. Абонирайте се напълно безплатно за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе и чукнете една камбанка, за да ви информира за всичко ново, което кача. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с знания и интересни факти, натиснете някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!